Здравейте хора, на кой трябва да му излекувам зъба? На Влади трябва да му излекувате зъба. Добре, значи на Влади да излекуваме зъба. Какво има на Влади зъба? На моя зъб отляво има се подул нещо, така че може ли да ми го излекувате и да махнете това подуто се? Това, където се наду, исках да кажа. Ако много ти пречи, трябва да ти извада зъба. Добре, извадете ми го по-бързо, защото вече не мога да търпа това надутото се. Добре, Влади, легни на столчето. Добре, Влади, отвори уста. Значи, Влади, сега трябва да стоиш 1 минута с това памуче, което ти дадох и ще го извадя. Добре. Добре, Влади, сега трябва да ти извада памучето. Добре, Влади, сега можеш да ставаш. Колко ти дължа? 5 лева ми струваш. Добре, ето ти парите. Я да видя. Добре. Ай, Веники!